Внасяме сигнал в прокуратурата Скопие към ДАНС за сериозни нарушения, свързани с проектирането и изграждането на инженерно възпрепятстващото съоръжение по българо-турската граница, това, което всички наричаме оградата. Тук в момента виждате, това са факти. Факти за сериозни нарушения, факти, които доказват, че има сериозно разминаване между проектирането, това, което е проектирано от Министерството на вътрешните работи, като инженерно възпрепятстващо съоръжение и това, което е построено. Благодаря ви много. Само последно. Благодаря ви, казаното от Валери Симеонов, че като разказвате кои камери работят и кои не работят, на практика увеличавате мигрантския поток през България, защото назовавате уязвимите места. Тези уязвими места се говори за тях отдавна, още в миналия парламент, това се говори по медиите, обаче не се взимат абсолютно никакви мерки от компетентните органи. Както разбрахте от доклада, цитиран на Главната инспекция на Министерския съвет, тези камери не са работили повече от 2 години и половина. Нашия сигнал към прокуратурата и ДАНС всеки гражданин може да подаде, защото сигнал, информация за сериозни нарушения в строителството на границата може да видите в доклада на Главния инспекторат на Министерския съвет. Този доклад на Главния инспекторат, който касае тези нередности, се намира на страниците, на интернет страницата на Народното събрание. Така че той е публичен и всеки един гражданин може да подаде този сигнал.